първоначално бих искал да започна борба, нали, в стойката. Обаче, понеже няма много време в самия матч, мисля директно да започна с джуджицу. Мисля да се опитам да го оборя там, където мисля, че и той или ще има пропуски и е неговия спорт. Понеже нали, ние не тренираме борба, тя е много голяма част от нали, нашия спорт. И за по-дълъг матч е много добър метод да измориш опонента, да го поставиш в трудни ситуации, нали, психически, физически нали, да го пребориш. Ти искаш във всяка ситуация да имаш опит, дори в най-тегавите ситуации. Така че аз нали, самия също в залата много от партньорите ме заключват, понеже нали, им позволявам да стигнат до примерно да ме хванат в позиция на армбар, в триъгълник и да се опитам да избягам от тази ситуация. Нали, ако не тренирам тази защита късната, за която нали, преди малко говорих, няма. Ако ме хванат във време на матч, край. Здравейте, уважаеми дами и господа, аз съм Михаил Фернандес, това е Будилник. Днес ще разговаряме с двама от хората, които ще участват в срещата в Max Fight 59. Първо при нас е Георги Недялков. Здрасти, Жорка. Как си? Здравей. Супер, тъкмо се събужда малко да се спя. Да, благодаря, че се събуждаш в Будилник. Аз мъча доста често хората тук и в 7 часа сме сядали да записваме общо взето. Лятото така е, по това време, за да има време после и за плаж, за жалост си на работа. В този случай да. Да, Max Fight 59, граплинг среща. Да, доколкото знам, за първ път ще има такава среща на Max Fight, така че съм... Това е интересно. Значи сте единствената среща и за първ път ще има такава среща. Доколкото знам, няма цитирай на това, но мисля, че да. Но ще бъдем единствената среща в тази вечер, със сигурност. Какво се очаква? Има ли интерес? Какво получаваш от среща от хората? Когато разбират, че ще участваш, чуват, че ще участваш? Да, повечето ми са отборници, обществото тези хора, които знаят. И те са нали, въодушевени. Интересно им е как ще се случат нещата. Казват браво, да го биеш така нататък, нали, подкрепят ме. И да, има интерес. Ще видим как ще се справя обществото. Как се чувстваш? Чувствам се много добре. Тренировките си вървят както подобаващо. Сега имахме кемп такъв точно за тази среща. Тренирахме точно този формат и имам стратегия, имам всичко, чувствам се добре. Подготвен си имаш стратегия? Да. Значи Будилник има едно огромно предимство, че никой не го гледа. Тук в момента тайна ли е, моля да кажеш, има обикновено такива големи, дори големи го правят, нали, обикновено е свързано с голямо его това нещо, обаче би ли предположил или би ли казал, знаеш ли как ще го събитнеш? Как ще го събитна? Имам някакви предположения, имам ключове, които искам да му направя със сигурност, ама не мога да кажа със сигурност как ще се случат нещата. Има няколко системи, в които съм добър и мисля директно да се опитам да го атакувам и да го заключа максимално бързо. Понеже сега особено лятото е малко по-горещо и като почнем да се потим и става малко по-трудно и по-трудно да заключиш някой, така че гледам да приключа срещата горе-долу бързо. Да, гледам, че било доста мръсничко изпълнение, примерно да се намажеш с нещо, така че да станеш хлъзгав. Това е като нещо леко нечестно, такова неспортсменско. Има такива тактики, да. Това не е ли предимство пък за някои други? Винаги за по-слабия ли е предимство това? Те го правят с цел да е трудно да те заключат, ставаш по-хлъзгав и особено сега като се борим без кимоно, има много по-малко триене и въобще е много по-лесно да бягаш от ключове, но това по принцип го правят за мачове, в които има точки. И има такава тактика да вземеш бързи точки в началото и после целия мач нали, да бягаш, да си дефанзивен и да столваш, както се казва, нали, да не енгейджваш въобще с опонента. Разбрах. Сякаш за по-технически бойци, които могат да вземат точки в началото и след това да играят дефенс, ако могат да си го позволят, да той това не е. Да, по-тактически насочени бойци. Ти целиш бърз събмишън. Събмишън като цяло ми е главната цел и ще гледам да е максимално бързо, просто от стратегическа гледна точка. Нали, ключовите, които се опитам да му направя на крайниците, стават по-добре, когато сме сухи още в началото. Но имаме план Б, план С, в зависимост. Какво ще кажеш за стратегията на Тайсън там, което, нали, когато те ударят, всички тия планове отпадат? Нали, сега при вас няма удар, но предполагам, че си има еквивалента и дори в граплинга. Нещо като ти направят, което фащата в позиция, която по-трудно се излиза или какво би било, не знам.
Ами да, със сигурност могат да хванат в някои ситуации. Значи най-опасното в нашия спорт е да попаднеш в ситуация, в която не си бил до сега. Нали, да не знаеш какво правиш, кои са правилните реакции. Ако не знаеш какво се опитва да направи опонента ти, това е най-страшната ситуация, в която би попаднал. Еквивалент, нали, да те ударят в бокса. А тренираме и той ми каза същото нещо, но понеже, нали, аз се старая, както и моите спаринг партньори, да бъдем all around, както се казва, да нямаме конкретна специализация в дадена сфера на играта, ми разглеждаме всички позиции с еднаква важност и не мисля, че ще има позиция, в която опонента ми ще ме вкара, в която до сега не съм бил. Понеже имаме много трудтегави, така да се каже, спаринг партньори, много добри момчета и те постоянно ми правят живота труден в залата, така че се надявам на матча. Да ти е лесно на матча все пак. Да, е лесно, да. Това означава ли, че не се подготвяш конкретно за този опонент? Да. Аз нямам никаква информация за него, в смисъл само името са ми казали и не съм въобще разглеждал неговата игра. Но знам за неговия клуб, борил съм се с момчета оттам, тренирали сме там, правили сме тренировки и горе-долу съм запознат с тяхния стил на игра, и който съвпада доста добре с нашия стил, нали така. Какво означава съвпада? Ами те наблягат на един вид гард на земята, халф гард се казва специфично, в който ние също гледаме как се играе отдолу и като пасваме, преминаваме гарда отгоре. Това ни е любимата позиция, така че има предимство за наша гледна точка, че... Да, просто... чувстваш се комфортно в тази ситуация и знаеш как да преодолееш тази ситуация. Да, точно. Супер, супер. Точно. Освен име, не си запознат, не си играл с този човек, играл с хора от неговия клуб. Да, не съм го виждал, въобще не знам как изглежда. Да, може да ме изложа за някой. Който ще се качва на сцената, да идва. Ами още да. Не на сцената на ринга, да. Успех. Благодаря. Нещо друго от лагера, някакви хранителен режим, сваляш ли, кътваш ли, за да стигнеш категория или просто си... Да, спазвам хранителен режим, по-скоро гледам да си правя кардиото, нали, тренирам за да имам въздух и общо взето диетата ми не е като нормален кът, както правят при ММА, нали, доста килограми, ами гледам просто да съм в категорията и си тренирам до тази степен и се храня нормално, както се храня по принцип, не правя някакви невероятни промени в диетата, нали, което е най-добрият вариант за мен, защото преди съм правил weight като и съм се чувствал много зле, точно в тази. Да. Особено сега, нали, 3-4 дни преди срещата, да, очаквах вече да си почнал дехидратации, но ти си явно си на тия килограми, не ти се налага да не си себе си, за да влезеш. Това е по-добрия вариант, нали, много по-добрия вариант. Да. Сега тук лятото на 34-7 градуса тия дни, да не си пил вода, да си в калориен дефицит, нямаше да е комфортно. Няма да е готино. Значи ти ще се качиш в добро настроение. В своите си килограми, в своя си в своя гард, пасване на гард. Какви спортове ще приложиш в граплинг срещата? Нали, защото тя не е конкретно казана BJJ среща. Да. Ами значи, понеже първоначално бих искал да започна борба, нали, в стойката, обаче понеже нямам много време в самия матч, мисля директно да започна с джуджицу. Мисля да общо взето да се опитам да го оборя там, където мисля, че и той или ще има пропуски и е неговия спорт. Понеже, нали, ние не тренираме борба, тя е много голяма част от, нали, нашия спорт. И за по-дълъг матч е много добър метод да измориш опонента, да го поставиш в трудни ситуации, нали, психически, физически, нали, да го пребориш, ако имаш много време, нали, за самия матч. Обаче в този случай това не е добра стратегия, защото имаме само 5 минути. 5 минути за незапознати, както кратко, така и ако си на ринга цяла вечност. Как ги оцениш? Да. Твърде кратки, дълги, достатъчни? Ами, според мен са малко по-кратки, отколкото съм свикнал аз. Аз предпочитам да е по-дълъг матч. Понеже има повече ситуации, нали, повече време да измориш опонента, повече ситуации да видиш той какво се опитва да направи, какви контри ти дава на тебе, за да можеш да си направиш аджъст на играта по време на матча. Но 5 минути толкова. Боря съм се толкова, когато бях бял колан. Ти като вдигаш коланите, се вдигат и времето на мачовете. Сега, където се боря по принцип, последния ми матч бяха по 7 минути. 5 мача по 7 минути. Така че
5 минути е по-краткия матч. Така че... Да. В Хем, това добре, хем, отношение си извън своите води. Кратък матч, Да. бърз събмишън. Ще борим на ринг, който също ще е за пръв път. На ринг е различно, нали? Не знам, за пръв път ще видим. Ще видим. Ще видим как е. Предполагам, ще е различно. Моята глава ще подскача повече, ще е баунс и такова. Ще видим как ще бъде, интересно ми е. Много интересно, да. Да. От публиката очакваш sold out ли? Чул ли си нещо? Как стои организацията? Ами според мен ще е sold out. Миналата година, като бяхме, беше пълно. Имаше супер много хора, даже имаш хора, които седяха прави да гледат отстрани на оградите. Според мен ще е доста готина атмосфера. Миналата година имаше мега яки битки и съм сигурен, че ще е доста добре. Ще има доста хайп. Много добре. С другото момче не се познаваш, но си тренирал в неговия клуб. Там има ли настроения някакви нашия клуб срещу техния клуб или как е? Ами не по-скоро. Нали... Вайба в това общество. Ами ние общо се съсредоточаваме върху тренировките. Гледаме да подхождаме максимално професионално, защото такъв тип надъхванки ние ще ги бием, нали, създаваш с малко прешър ти самия сам върху себе си. Тип Конор Макгрегор. Да, което може да има много голям бакфайр. Нали, да. Понеже ако нещо се почувстваш малко несигурен по време на матча и това е ключов момент, който много си говорил, пък сега какво стана. Това ти влиза в главата в момента, в първи момент на съмнение. Изведнъж този червей започва да ти яде мозък. Да. Тип на опонент. Ти предпочиташ уважителния спортсменския професионал, ти го наричат това професионален. Да. Така го разбираш. Това е страхотно, интересно. Не е толкова атрактивно за публиката, защото ние искаме да видим там още как на Уейн се сбивате, нали? Така е. Атракция е до някъде за публиката. Да. При вас по-скоро е поклона и уважението към опонента. Различни хора имат различни подходи особено към тая част, нали, психически атаки и така нататък, но просто не е моят стил. Аз съм предпочитам да покажа на какво съм способен, колкото много да говоря, пък нали, нищо да не мога да направя. Има ли го това някой да ти влезе в главата, пък да те страхува още преди срещата? Ами за сега не се е случвало, ако трябва да съм честен. Ти си става ведра усмивка, независимо на колко се правят страшни хората от среща, опоненти от среща. Ами аз имам доста страшни хора в залата. Не ме е страх от други хора толкова много. Нали, ходил съм в много други зали и нали, има доста трудни опоненти и технически много добри опоненти има в другите зали с различни стилове. Но в моята зала хора се опитват горе-долу да ме убият някой път. Всеки ден, така че... Голямо преимущество в спорта. Смисъл, смирялата в залата, така че в останалото време ти е с този човек с широката усмивка, който подхожда към конфликта. По този начин ли се? Извън залата? Да. С усмивка гледам да нямам много его, особено да не предизвиквам битки и така нататък. Предпочитам да се замълча, отколкото да трябва да се покажа колко съм велик или нещо такова и да стане. Добре, какво става като те провокират в крайна сметка? Ами не обръщаш внимание. Не обръщаш внимание. Какво мога да ти кажа толкова много? Ти там, ако знаеш какъв човек си, нали, какво можеш, какви умения имаш, нали, някой непознат, който дори не ме познава, какво ще ми каже толкова, че на мен. Ако се опита нещо да направи на семейството ми, нали, това е друг въпрос, или да обиди някой, там става малко по-така. Не, вече от момента на самозащита е съвсем различно. На теб и на твоите си. Да не говорим пък семейство или пък... Да. Нали заради това го правим сега в крайна сметка за самозащита. Точно така. Правим. Аз вече се включвам в часовата такъв 2 месеца. Ти си вътре, как? Ти тренираш активно сутрин. 2 месеца. Сутрините съм плътен. Това, че 2 дена тук изтървах заради лагера, заради вашия лагер. Направо бях болен. За жалост, да. Заребяваш спорта. Много е заребяваш, човек. Много е заребяваш. Аз само за това мисля. Направо хора, които се занимават и ми казват такива, влюбили са. Викам, какво е това нещо, как е възможно, нали, ако ми беше казал преди 2 месеца, нали, ще се влюбиш, дори нямаше да разбера какво имаш предвид. Нали, тази секта, тя нали, жъжещо секта. Малко е няма да лъжи. Но наистина го има това, че се влюбваш в спорта и понеже има толкова много позиции, толкова неща да научиш, изглежда. Нали, постоянно искаш още да учиш, което нали, на мен най-много ми допада, честно казвам. Би ли добавил и страйкинг?
Да, ние тренираме страйкик, но много рядко. И общо взето като обща култура, понеже нали, аз искам да се науча да се бия все пак. Нали, не. Спорта джуджитсу ми харесва, но искам нали, да знам колко се може повече за бойни изкуства като цяло. И тренирам страйкинг със сигурност, но не да отделям много голямо време, като да започвам ММА или нещо такова. Просто от време на време тренирам, я показвам някои неща. Идвали са други боксери в залата. Тренирам с Антон Янчев, с който нали, ти си говорил от време на време. Той ми показва някои неща, но само любителски. Да. Това е опонент, който предполагам, че това е човек, който би искал в твоя подготвителен лагер, в твоя екип, сигурен съм. Да. В смисъл, при положение, че някои от най-големите звезди на ММА го искат в техния лагер за подготвителен. И на теб ще свърши работа. И на теб ще помага определено. Сериозен човек. Да, сериозен момче. Бихме ли те видели, при положение, че имаш интерес, бихме ли те видели и в ММА среща? Евентуално на Max Fight или... В бъдеще? Не мислиш? Не. Категоричен си. Категоричен съм, само джуджитсу. Нали, здравето за мен също е много важна част. Да се биеш на ММА среща се изисква друг тип. Така увереност и безстрашие. Което... Сигурен съм, че не е страха. Страха ли е това, което те спира? Чак ме изненадваш. Не бих казал точно, че нали, конкретно ме е страх, но аз сега съм нали, вече на 30 години навърших миналата седмица. Първа да започвам да се уча да се бия и да участвам в ММА срещи на тая възраст особено. Нали, ако няма някакъв професионален аспект, нали, аз имам джуджитсу ми е голяма част от времето ми отнема да тренирам този спорт и общо дето съм се фокусирал да имам това да ми е главното хоби и отделно правя нали, други неща тук и там. Отделно от работата, нали. Просто нямам достатъчно време. Колкото време имаш? Ти ми каза сега, ако не беше на запис рано сутринта, щеше да спортуваш. Да, особено сега преди срещата, със сигурност чак след бягам. Работа пак щеш да спортуваш? След работа, да. От колко време си на подобен режим? Колко време ти трае подготовката? Времево? Месец, 2, 3? По принцип, за лагерите е най-добре да са в диапазона на от 4 до 6 седмици. 4 до 6 седмици. Да, в които малко по малко вдигаш интензитета на тренировки. И на самите срещи, на самите спаринг срещи. Започваш от по-малко и малко по малко вдигаш интензитета, докато накрая стигнеш до състезателни рундове, им казваме ние. В които и твоите партньори се опитват максимално да мимикират самата среща, каква ще бъде от към интензитет. Не ти дават никакви точки, не ти дават да им направиш никакъв мув, дават цялата сила и енергия, нали. И малко по малко нали, се стига до този етап, от гледна точка нали, на друг тип тренировки, нали, физически. Гледам да тренирам през цялата година, нали, да бягам, да ходя на лостове, да правя лицеви опори, нали, това си е начинът, по който се тренирам като цяло. И от този аспект няма много промяна. Просто гледам да съм физически в добра кондиция, да може да издържа целия матч, да не се измори още в началото, което е най-лошото в нашия спорт. Ако се измориш, просто шансът да се заключат много се увеличава. Да. И така. Значи правиш бягане за кардио, правиш лостове за сила. Да. Защото в този спорт, нашия спорт, много интересно, кое ти дава преимуществото. Защото чувал съм, че е спорно за това каква физическа подготовка ти дава преимущество. Нали, сега виждаме Райан и Галвао, едни големи набъфени типове, само че уж силата ни била приоритет. Гъвкавостта ни била приоритет. Нали е спорно кое какво се прави, за да ти даде допълнително извън техническата част. Да, вече на най-високо ниво те със сигурност абсолютно всички състезатели тренират физически по някакъв начин. Повечето ходят на фитнес и правят weightlifting допълнително към джуджитсу времето им, обаче от към пропорции най-големите състезатели наблягат много на самия спорт. Понеже според моето мнение е, че техниката и време прекарано в спорта, да гледаш мачове, да анализираш твоите опоненти, да гледаш instructional видеа, да тренираш специфичен спаринг в конкретни позиции. Това е което ще направи по-добър спрямо другите опоненти, понеже колкото и да ходиш на зала, силата има значение. Ако имаме еднакви умения, този, който е по-силен, ще спечели.
То е еднакви умения е много труден въпрос. Добре, Да. мъртвата тях би ли ти помогнала? Не е до такъв аспект, колкото да, примерно, да вкараш повече тренировки в джуджицу, отколкото да тренираш повече мъртва тяга, според мен. Да, но то в един момент пък и 8 часа, 12 часа моля да прекараш в залата. Да, със сигурност. Но е добре да се тренира физически, силата е доста голяма част от... има голяма част от спорта, особено в тези малките мачове, в които, нали, може да си използваш силата повече, без да се притесняваш, нали, че трябва да си пазиш енергията дълго време. Със сигурност, нали, друга, когато силен човек те стисне на земята, малко усещаш се по различен начин. Да, и със сигурност, да. Не, мен, в смисъл, след 2 месеца, който да ме стисне на земята, ми е горе-долу едно и също. Да. Нали, особено травмиращо, когато е 10-15 кг по-лек от мен. Но да, това е съвсем. Тестове, дръг тестове има ли при вас? Предполагам, че няма. Не. Няма. Само да визирайки отново Галвао и Райан. Да, дори на най-високо ниво нашия спорт е има лоша слава в това, че въобще, нали, няма никакви тестове. Самите атлети свободно си говорят за това, че... Лоша слава ли е? Аз това ще да те питам. Какво ти е мнението за това нещо? Лошо, в смисъл, според мен е доста лошо за самия спорт. Лошо е за спорт. Добре, не е ли, защото винаги стои въпроса, ще бъде ли по-добър, и ако е по-добър, това не е ли по-добре за спорт, ако видиш едно по-високо ниво? По мое мнение е добре да не са взимат стероиди, понеже, нали, те не са... Много млади хора започват да ги взимат на много ранна възраст и не мислят за последиците, нали, след това, като остареят и така нататък, като спорт да се лошия пример към младите хора, които понеже и в самия спорт има доста млади, нали, 18 годишни момчета, които вече започват да взимат стероиди и, нали, според мен не е добър пример. И не е добър пример, е вредно. Разбирам. Да. Просто имиджа на това, че вижте го, те взимат, шампионите взимат, защото не взема аз. И нали самия спорт се слави с това, че по-слабия може да победи, всичко е въпрос на техника, пък реално сме спорта, който открито всички взимат стероиди, малко противоположно. То, когато всички взимат, пак един ще е по-голям от другия, по-едър, нали, по-висок, по-тежък. Да. И доста често се случва нали, ниския, дребния да победи по-лекия. Да победим. Да. Интересно. Възстановяване, как възстановяваш? След тренировките в залата? Да, разтягане, как се грижиш против травми? Честно казано, аз не се разтягам. И преди, нали, не съм го правил през цялото време, в което съм тренирал. От гледна точка, нали, на физически да предотвратя травми, най-важното според мен е да се наспиваш добре. Това е номер 1. Ако просто не се наспиваш, не си спал 8 часа, да кажем, шанса за травма много се увеличава. И, нали, самият начин на тренировка се променя, нали, като не си тренирал, и ако не си хидратиран, също нещо. Нали, според мен това е много по-важна част, отколкото това да си гъвкав ти помага за това, нали, да предотвратиш травмите, но не е задължително. Може и да го повиши шанса да се травмираш също. Така че от гледна точка на травми, особено в нашия спорт, ако те е страх от това да се травмираш, най-добрият начин е да тренираш само с избрани хора, с които, нали, да правиш спаринг с тях, които знаят, че ще се борят на ниско темпо, нали, ще дадат повече ситуации, няма да опъват събмишани, нали, това е най-ключовия начин. Да предотвратиш, нали, такъв вид травма. Рядко се случва ти сам да си направиш нещо. Нали, аз в нашата зала не съм чувал някой сам, нали, да направи някои движения, да кажем, и да се щупи коляното или нещо подобно. Докато по време на спаринг, нали, случва се, на мен се е случвало още в началото, като тренирах. Единия стиска кръка и ти почва да се въртиш на другата посока. Някакъв път той не усеща да пусне, въпреки че активно нищо не прави. Да, то става неволно. Нали, ние се опитваме да се нараним, но попадаш в някаква ситуация, особено в началото, в която не разбираш много какво става, не виждаш, че кракът е обездвижен и тръгваш да правиш нещо.
или опонента, че трябва да прави нещо, пък ти го стискаш и неволно се получава някакви такива нали, инциденти, но много рядко се е случвало при нас. Да. Което е в отговор на това, да ти каза, не искам ММА, защото искаш да съхраниш здравето си, а пък и нали, страйкинг конкретно, пък при нас има също травми. И то сериозни травми. Има много сериозни травми, да. Само да ти стане нещо на крака, да ти чепят крака примерно 5 до 6 месеца. Да ти разкъсат там връзките, операции или пък това също нещо в рамото. Да. В рамото. В същото време, сега и Паркинсона е гаден, обаче най-лошото, което може да стане на лицето, в крайна сметка, какво е? Да, в нашия спорт е много лошо, че позицията, която трябва да вземем, когато сме на земята, е с раменете навътре и си доста изгърбен през цялото време. Също така, когато се борим, много голяма част е дърпане на главата надолу и трябва да се състегнат врат и постоянно се напрягат гръбнака и тази част горната на мускулите, което нали, казва, че след време води до много травми. Ще видим нали, в бъдеще как ще видим. Аз не смятам да сферам да тренирам, така че в някакъв момент ще видим как ще бъде. Да. Той, когато си е толкова укрепнал там мястото, все пак тренира се, укрепват ставите, мускулите заздравяват, които пазят в евентуална някакъв неволен инцидент. Да. Нали, винаги спортиста възстановява се по-бързо. Плюсови и минуси. Но иначе те разбирам за страйкинга. Ще охапим мухата. И ще видим. Може би, не е изключено. Ти би ли тренирал страйкинг лично? Не, мисля, че не. Заради това почнах с тази идея, почнах жужуцу, нали, 36. Исках да почна някакъв подобен спорт, контактен спорт, спорт, който нали, предполагам, че всичките от бокс, борба, джудо ги е постоянно смачкване на его, такъв физически изискващо, изключително физически изискващо. Да. И искаше ми се и за сега много ми харесва избора ми, но знаех, че не мога да вляза в примерно кикбокс зала, защото един 15 годишен то ще ми наби един лоу кик и аз един месец не е изляза от нас. Дай ли ще даде в главата, ще нокаутира? Да, пък да не говорим, но нокаутира и да. Няма да е готино със сигурност. Нокаута също е много кофти, да. Най-лошо, което може да направят главата и визирах рокада или щупен нос. Да. Аркада де. Но да. Нокаута си е фактически кофти завършване. Докато тапна, зависи пак каква ситуация. Тапваш ли? Аз ли? Да, много. Да, защото нали има такива no-tap хора, които много лоша идея. Ще умрат на ринга преди да ще заспят или са готови да им щупят ръката. Кофти идея. Виждам, че не си фанатик в това отношение. Не, още. Ама и особено в залата... Къде е твоята граница? Защото всеки някъде ще дръпне границата и ще каже, тук е окей. Понеже аз, за да заключиш някой, нивото си на контрол в позицията преди да го заключиш, трябва да също да е много добро. Което, нали, само по себе си, аз знам кога съм в ситуация, в която знам, окей, не мога да избягам сега. Понеже, нали, в моят отбор много наблягаме на защитата. Има ли ситуация, от която не можеш да избягаш? Има. Технически. Не ти. Има. Винаги има така. Има. Не е ли това да ти казват, от всяка ситуация може да се избяга? Значи, начинът, по който е добре да се гледа е, че... В ММА сме гледали гилотини по 3 минути. Да. Значи, всеки ключ има път, по който трябва да стигне до самия ключ. И има начални защити по средата, има и защити в много късен етап, но има ситуации, примерно, ако те хванат в rear naked choke на врата, и, нали, имаш body triangle, да кажем, нямаш достатъчно време да избягаш вече в тази ситуация. Да, има и кофти позиции. Да. Има винаги шанс да избягаш. Има и много състезатели, нали, които се оставят крака им да им се щупи или примерно да има малко демидж, пък после бягат. Нали. Да, но това е вече на хора, които тренират този спорт. Това е цялото нещо, което правят и те до известна степен няма какво да губят. Това им е живота. Се жертват тялото за това нещо, но аз като тренирам по-скоро като професионално хобби, не смятам, че е необходимо, нали, да ми чупят ръката за да спечеля. Не ди. В смисъл, чак толкова
атракция нямаме нужда да гледаме. Да. Но спрямо това, което каза, според мен е много важно да тапваш и в залата. Защото нали, много хора тренират в залата по такъв начин, че искат да не ги заключат. Но това е много грешен подход към самия спорт, защото ти искаш във всяка ситуация да имаш опит. Дори в най-тегавите ситуации. Така че аз нали, самия също в залата много от партньорите ме заключват, понеже нали, им позволявам да стигнат до примерно да ме хванат в позиция на армбар, в триъгълник и да се опитам да избягам от тази ситуация. Нали, ако не тренирам тази защита късната, за която нали, преди малко говорих, няма. Ако ме хванат по време на матч, край. Да, не изпадаш ли в залата в тази позиция, на ринга, като се озовеш в тази позиция, няма знаеш как да реагираш, може да се паникьосваш. Това е страхотна тактика. Да. На ринга няма нужда да го правиш. Знае ли са, ще ви? Ако е много слаб, да е малко сега. Купили са билети хората. Да не е първите секунди си. Няма да ми е първата стратегия, но и знам какво да правя, ако се случи. Добре, много ти благодаря, че беше тук. Благодаря ти за отделеното време. Аз благодаря също. И успех и здраве на срещата. Мерси. Много ти благодаря. Успех. Чао. Чао.